И какво става, хора? Днес, както виждате, играем на Майнкрафт в България Крафт, където аз днес ще направя ревю. И така, първо нека да покажа там, където аз живея. Ето, аз живея тук. Това цялото пространство е мое и на един мой приятел. Но той вече не играе Майнкрафт, затова аз играем. И тук съм бая развит. Имаме... добре съм развит. Имаме малко диаманти, но това няма значение. Аз имам 25 диаманта, за него не знам. Тук има някакви храни, такива неща. Това са ми броните, мечове, глупости. Тук са ми глупостите. Това са бариерите ми. Тук имам някакви полушенки, които аз съм си наредил. Имам за джамбуст и такива. Тук са ми родите, както казах преди малко. Тук са ми блоковете. Тук ми е малката тераса. Ето ям. От тук мога да правя така. Мисля, нека да ви покажа, първо да ви покажа и тук. Това е една Миткоганстър БГ, мой приятел. Тук, тази стаячка я бяхме направили за един приятел, където му оставихме почти нищо, само легло и тук някакви храни. Забравих какви бяха, защото това все пак е в рез, а него тогава го махнахме от реса, не знам, базикахме се, махнахме го от реса и той веднага почва да скинти. Ние му знаехме паролата, поне Миткоганстера БГ му знаеш паролата, защото той му направи акаунта и с паролата той му взе всичко и сложи героя горе. А той не знаеше тогава какво да прави. И героя му беше на една стаечка и там горе и не можеше да направи като цяло нищо. Изобщо даже не се сети да напише спаун за Бога. Но това за сега няма никакво значение, според мен, да ви разказвам така простотия. Така, ето, както казах, това е къщата ми. Нека да ги разведа в край спауна и да видите. Има различни китове. Кит. Има кит старт, който аз изхабих днес. Така, тук ви пише добре дошъл. Сред нас името ви, скайпът им и различни неща. Сега сме двама човека. Какво ще да правим? Ларп. Ето виждате какви ларпове има. Има ларп PvP дупка, която сега ще отидем да видим какво ще правим, за да вземем златна. Това е дупката. Тук някой си е сложил коли и когато скочите в дупката, почвате да се биете с останалите пичаги от сървъра. Ето. Тук се биете колкото си искате. Но сега ще отида в румето си, защото не искам да скоча някой да му убие. Не съм подготвен. Така, нека да оставим тази невероятна броня тук. Да оставим нашият невероятен меч. Това ми е най-силният меч, който убие невероятно. Но сега мисля да се направя, защото къде са ми диамантите? Ще си направя един дъма, такова дъма честплейт. Аз пах честплейт, дъма броня.
Просто защото... Нямам да си имам още една. Тук нямаме enchanting table. Ние като цяло мисля, че нямаме. Така. Аз съм... Опа, тук има някакви инструменти, които не ми трябват. Според мен ми трябват такива покуци. Тук имам храна, мотика. Тук къде... Имам 34 голден епали. Имам ротен флеш. Опа, имам такива препечени паржоли. Тук имам блак вълна, черна вълна, която къде да я сложа. По принцип, това някой го правил. Преди тук беше много различно. Може някой от моите приятели да е влизал. И така общо взето в сървърът. Това какво е? Какво е това? Някой тук си е правил къща или нещо от този сорт. Но това на мен ми интересно. Че някой се опитва да направи нещо. Това там... крава. Омага. Преди жестоко съм умирал от крипър, което е много гадно да умрете от крипър, като имате дъма, брони и такива. А това няма шанс да умрете от крипър, ако сте целя дъма. Според мен... Кон! Но нямам седло май. Кон нямам... Трябва да го томя. Не трябва по принцип да се кача на него, ама то не дава. Де да знам, дай, ще го килнем. Какво дава? Така. Така. И хора, това мисля да е за края на този епизод. Според мен не ви беше толкова интересен. Ще направихме какво знае какво. Но все пак, надявам се клипа да ви е бил горе-долу интересен. Ако е така, дайте лайк, абонирайте се и ще се видим в следващия клип. Чао!